дали да ги сложиш или не. Да, за това. Здравейте, гледате предаването Часът на Милен Цветков. Продължаваме нататък в Часът на специалиста. Деца с говорни дефекти играят театър. Ето, как се изглеждали Александър и Велизар преди да преминат през една програма, която в последствие им е позволила да играят в театър. Там участвам принца и така, значи... Какво се разказва вътре в горски приключения? Какво се случва? Освен, че на брат Пит, брат му... Идеята е, че всички така приказки са взети главните герои и сме направили нещо като пародия, да. Карашък. Да, общо да. Главни герои. Така. И мисля, че се получи като цяло така добро, но комедия на целта, да. Добре, как става това трикота да преминеш към свободно говорене? Така е просто тези хора, които взекват ме, нали, искат да кажат нещо, обаче не могат. Нали, тук има един ключ и не могат да го изкарат. Да изкарат ключ от кръвото ли? Пъкаш с два пръста и дърпаш, какво толкова? И какво правят тия хората, като помагат при такива ситуации? Какво направиха? Слугита! И да остави, не да правим реклама и дърпаха ли ключа? Слугита правиш сега. Те първо това те научиха да казваш слугита, нали? Не. Да си кажем името. Да си казваш името? Александър, да се върка. А ти преди какво казваш? Такова на съсъто малко. Взето. Малко такова ще на съсъто. Леко така припълзваше. Да. Така. Добре, що се фана с тези деца да правиш постовка? Ако се бяхте... Аз отдавна съм слугите. Айде и тоя. На мене ми караха един ключ. Аз се занимавам с актьорско място още от Штатите. И съм с компанията още от 2000-та година. Реших да приложа моята мнение. Добре. Как се е нави, защото може да се провалят сега. Ти представиш как се върви. Едно е да те научат в живота, нали, в мия живот, да си окей, да говориш свободно и така. Съвсем друго, когато сцената и се втурчат хората в тебе. Значи програмата е много ефективна. За 25 дни всичко свършва. Това го знам, аз 3000 човека съм не представя програма, но не го знам. Няма мърдане. И оттам на сетне ти не се притесняваш. Аз се притеснявам, аз вярвам в тях, те са страшно търпливи. Долу.
Било ти е малко в шише на премиерата? Малко шишенце. Малко шишенце е било. Господин Стоев, какво правите? Фокус и някакви за тия хора. Не, това е... Не, вие докарвате здрави хора, откарвате ги да зекват, след което викате, ето гледайте как се оправиха. Да, наистина в... Така казват много хора, където дойдат в центъра и казват, тук става някаква магия, тук нещо, атмосферата е някакси магическа. В интерес на истината, това е една уникална комбинация от говорни, дихателни, компютърни упражнения, съчетани с много развлекателни занимания и любов. Те просто се отпускат и виждаме ефекта. Какъв е основният проблем? Психологически, физиологически? Това е много комплексен проблем, това е много многолик образен проблем. За това, ако трябва, нали, да говорим за него, няма да ни стигне и времето. И за това, поради тази многоликост, този проблем, той е все още не е решен. Значи ние сме много голям екип, ние се занимаваме. Това е много, това, което се случва в центровете, изобщо не е така стандартно. Не, не прихваща ли човек така, като дълго време работи с... Не, центъра не се заеква. Значи, това искам да го кажа, заекването представя първия ден. Това искате да кажете, да. Да. Ето, това е доказателство, че всеки може така да изчиства някакви дефекти в говора, особено с тези камери срещу мен, естествено. Еми да, аз това питам. Това е невероятно, което... Добре, ви по камерите не се изтряскате, бе? А, не, аз не. Шокоен съм. Знам, че се говоря бавно. Плавно съм спокоен. Няма начин да не е изобщо, нали, да няма никакъв стрес, но... Някак се отпускаш се и всичко е нормално. Това се звездуе. Благодаря ви за това участие. Радвам се, че сте постигнали такива успехи и пожелавам да станете телевизионни водещи. Както сега за нова телевизия, приятна вечер от мен.